101 далматинци означава едно голямо семейство. 92, 93. Но знаете ли всъщност кои са те? Не. Е, значи е време да се запознаете. И трябва да започнем от някъде. Нека ви представя възрастните. Закъсняваме. Дилайла, майката на къщата. Но какво се е случило? И Дък, бащата на къщата. Аз поемам! Когато те са тук, получават купища любов. Любов гуш! Обичам ви! А когато ги няма, ги заместват те. Дилан замества мама и приема задълженията си много сериозно. Чао, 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 чао! Когато нещо не е наред, изпада в голяма криза. О, майко, о, майко, о, майко! Доли от друга страна замества татко. Тя гледа сериозно на забавленията. И, ами, забавленията. Добре съм! Наистина. Но въпреки различията си... Всеки да прави каквото казвам аз. Сър, да, сър. Капитан, безопасност, сър. Те винаги си пасят гърбовете. Ела тук, брато. И ръководят къщата почти без хаос. Дизи и Диди винаги са заедно. Чули това, Диди? И още как, Диди? Те правят белите. Дилан, отвори ни! Малките помощници на Дори... Да повядай, принце! Принц, досадни! Но... Моля! Прекалено са сладки, за да им откажете. Долкинс обича да създава джаджи. И прикрива брат си и сестра си. Долкинс, ей, ти ги поемаш! О, майчета! Това мръсно кученце е Дизел. Кой е той? Ти! Не е най-умното в къщата. Къде съм? Но пък има някои таланти. Купаем! О, обича да купае. Това кученце там, това е Данте. Ако търсите настроение и радост... Давай, Данте! Какво ще правим, щом светът престане да съществува този си вид? Той не е вашето куче. Ще остана тук. Там е някаква лудница. Трите да. Дестани, Далас и Дежавю, три кученца. Ние сме твърди малки! И красиви! Да умеем! Три диви. Прекрасно! Делгадо, най-бързото кученце на колела. Давай, Делгадо! Не, най-бързото, точка. И как да забравим най-малкото кученце, Дороти? О, виждали ли сте по-сладка топчица? Имаме диджей, музикалният маестро. Дипак, който прави всичко да е спокоен. И Да Винчи, който има усет за изкуството. Хвърлихме само бегал поглед върху част от семейството. Ако искате да видите всичките, трябва да гледате улица Далматинци 101. На улица Далматинци 101 ме чака голяма лудница.